Здравейте и добро дошли на Световното по баскетбол за комедианти. Аз съм Иван Кирков. Аз съм Ицо. Ние ще коментираме днес Световното по баскетбол за комедианти. Това беше едно невероятно събитие. Ицо не го е гледал. Аз не съм присъствал и не имам представа дали е било невероятно. Вярвай ми, Ицо. Беше може би най-епичната баскетболна битка, която някакъв. Значи в момента очакванията са ми до небето в момента. Дай да ги вдигнем още малко нагоре в такъв случай. Някъде трябва до космоса, разбираш, извън тая галактика. NBA си е направил регионално първенство, значи, сравнено с това. Майкъл Джордан среща Колби, среща Леброн Джеймс. И среща тумия петте лайнца там в Space Jam. Да. Така че, готов ли си да го гледаме? Мисля, че съм готов. Добре, супер. Пичове, надявам се вие да сте готови, защото започваме сега. Здрасти, банда! Фънки Фреш започва световното по баскетбол за комедианти. Окей, пет, значи един отбор явно ще играе. Не бе, нали знаеш в Space Jam пак са едни достатъчно играчи. Играем Румбата и аз срещу Цецо, Филип и Калин. Играта започва. Румбата ми подава. Доста динамично. Разбира се, на мен ме е значи, трудно да пропускам принципно. Колко? 18 години баскетбол? 1-0. А, чакай малко, ти си своя отбор. Ти хвърляш. Еми да речем, да. Защо аз трябва да съм за слабаците? Как ги прецени, че са слабаци? Що прецени, че са слабаци, момче? Добре се справя. Калин, Цецо и Филип ли? Да. Срещу мен и Румбата. Чекай, 2-0. Деба! 2-0. Добре, добре. Първият ми стрел към коша, между другото, беше това. Хареса ми как тримата се пазят един друг. Чекай, сега, сега ще видиш нещо много интересно. Калин ми отнема топката. Играем минута и 30 секунди. Калин аз се вече да не мога да стратегия. Аз вече не мога да поема дъх, човек. Тук е топката да скача. О, Румбата с невероятен чадър от страна на Филип. Цецо пази. Цецо дупи по-скоро. Цецо дупи. Опа. Опа. Силна атака, добра атака. Тук е нещо. What the fuck? Румбата, голяма работа. Добре, матчът продължава 3-0. Как се струва до тук? Отборите имат ли имена? Отбор Черешка, да речем, че са Цец, Филип и това. Ние сме отбор непобедимите. Ага. Абсолютно отговаря на истината. Така е основният нападател на отбор Черешка. Калин вкара обратно. Чекай. Тук ни разцъкват много лошо. Гледай сега какво става. Още един силен удар. Калин има основния играч обаче на другите, забелязваш ли? Самостоятелен... О, не! Много силна атака. Много лошо завърши. Ужас. Добре, продължава. Матчът продължава. И сега Филип с изстрел от тройката. Дали ще успее? Филип играе, сякаш не е играл от 15 години. Дали е играл според теб? Според мен е играл 3 пъти преди 15 години. Едва се отрива от земята обаче. Обаче, алея. Румбата тук показва някакви от Харлем. Румбата определено е тренирал в хола. От Харлем истори. Вярвам, че Румбата се изморява повече от мене. Измори се ми. Много, много агресивна игра. И изстрел от 2.5-ката, да речем. Опит за чадър, неуспешен.
Не мога да вкарам от тук, бе. Много е лошо да се коментираш сам, човек, защото... Харесваме, че правиш опит за забивка, обаче се отделяш на една периода. Ами много е лошо, когато си спомняш как стават нещата. Не, караха отново, човек. Ужас. Спомняш си не, как стават нещата? Знаеш всяко движение, обаче просто е невъзможно вече да ги спомняш. Аз много се смех на някакви чички едно време, които идваха да играят с нас. Обаче... Ама общо взето ситуацията е подобна. Обаче никой от отбор Черешка не го е бе явно. Отбор Черешка са много добри. След малко ще има много яки неща ще се случат във втората половина на двубоя. Може би е интересно да кажем... Сменили отборите или какво? Не, може би... може би е интересно да кажем за зрителите, че се играе до 15 точки това световно първенство. До 15? До 15, да. Това по средата на играта ли го решихте? Да, защото за да се мръква между другото. Смятахме, че по-бързо ще се развият действията. За отбор Черешка е мрак от самото начало. Е 6 на 2, що има шанс. Да, да. Цецо! Обравим точките. Единственият шанс за победа е ако ми дадат пари за демо. Отброявам. А между другото, ти трябва да играеш в следващото световно. Ох, колко стана резултата? 7 на 3. Това не беше толкова подаване, колкото предаване на топката. Скоростта забелязваш вече, каква е безумна скорост. Бомбата прави невиждани финтове, скрити пасове. А, това излезе ли? Това си излезе. Излезе. Също ми харесва, че той не е... Под че... коша ни е далечно. Дай да пробваме от тройката, може Филип да ще не е вкарал от 3 метра, но от тройката е друго. И това... Браво, Румба, че тичаш толкова... Румбата навъртя толкова километри, колкото всички останали. Един. Добре, тук отново малко показвам паласки. И Цецо с невероятно овладяване под коша. Не знам дали се засилва, дали финтира. Като седи на едно място, не знаеш дали се засилва. Това беше може би най-айляк точката, която се е случвала някога. В пото да е първенство. Калин овладява, Филип не овладява, Калин овладява. Как е кринджа до тук, Ицо? Кринджа е много. Кринджа е силен, викаш. Кринджа е силен. Поне за отбор Черешка. Само пичвам, много се надявам никой от вас да не играе баскетбол. Те, които гледате, защото това ще бъде много, много голяма трагедия. Допада ми обаче, че всеки опитва да прави финтове и да стреля от тройката. Отбор Черешка отново с техния MVP. Кали стреля на забавен кадър. Да, това не знам как беше възможно. Може би ще си помислите, че наистина кадъра беше забавен, но не всичко е реал тайм. О, скрит пас. О, каква атака. Тук ни разцъкаха много брутално. Това може би ще доведе до точка за отбор Черешка. Трудно. Още една стрелба от тройката. Не мога да повярвам, че ни вкара. Дълъг пас. От Калин. И Филип с топката, дами и господа, подава на Цецо. Цецо му връща. Топката за малко да излезе в тревата. Те са като добре смазана машина. Румбата с добавка.
с невероятна борба. Беше много жесточена борба и румбата бележи отново, дами и господа. Следващия път да взема се раздвижа малко. Няма да е зле. И мот от скок отново печели борбата под коша. Трябва да призная, че съм очарован от владението на топката от всяка страна. Защо? Не очаквах. Хем знам, че си тренирал и пак не очаквах. Ето добавката стана най-накрая, видя ли? Човек, не спечелихте ли вече? 10 на 3. И това вече отчува. Отбор Черешка. Прави играта на отбор Черешка. Цецо MVP. Да, аз мислих, че Калин е MVP. На Калин топката уминава между пръстите, което също не знам как е възможно. Пак не излиза. Виждам, че вече от еба. Смисъл вече просто. Тук с румбата сме много сме такива, много сме надменни вече. Да. Може би това ще ни изиграе лоша шега. Румбата, гледай вече с каква скорост тича след топката. Владява борби на Калин и на това. Не, такива подавания. О, много груба игра. Има ли фал? Има ли фал? Питахме го. Няма фал. Дадахим... А, не сме им дали фал. Обаче, гледай колко спортсменски пресекахме на играта. Защото сме бас пичове. Това е. Трябва една бира да черпят после. Това беше ръчът. Румбата с невероятен алейъп. Опит. Кресвам, че сме най-слабите коментатори на света. Защото... Тей ми, добре, има емоция поне. Може да някой знае какво, но има емоция в тази рад. Обаче, никой не съм виждал коментатор, който също така играе в един от... Да, да. Добре го направих. Като цяло... А, гледай, тук гледай. Опит за тройка. Калин направи опит да хване топката. Борбата е много яка под кожа. Значи, отбор Черешка основно се борят със себе си. Много яка емоция в подаванията напред-назад. И Калин е единственият, който се движи. Не мога да повярвам. Вау! Тък му ще да питам дали някой не се е съблякал до края. Не очаквах това да е. Аз Цецо... казах, че има малко секс в средата на мача. Цецо направи голпоп. Забелязваш, че има секс в... О, човек. Ето. Секса вече е много силен. Тук някакви мацки могат да бият чеки на този момент. Нищо. Нищо. Близо беше. Нищо. Беше близо. Добре, пичове. Тук показва. Коментатора показва завидни умения. Румбата стреля. Вече се отпусна. Вече се отпусна румбата. Ние въобще... Отбор Черешка може да вземе връх в момента. Отбор Черешка в своя апогей в момента. Път безценно. Абсолютно. Захождане от лявата страна на коша. 11 на 4. Дами и господа. А вие не излизате ли от двойката? А? Другият отбор. Излизаме. Излизате ли? Излизаме от трапеца. Само с добавка може да не излизаме. Това влезе ли? Влезе, да. Отправай, моля се. 11 на 5, дами и господа. Става напечено. И сега. И аз се затичах. Колко са засили, Иван? What the fuck? Аз се затичах, бе, човек. Пак, не знам, едва го видях. Може би, между другото, това беше най-бързата атака с колосен километра в час.
До сега не сме развивали скорост над пешеходна, бабичка. Това беше малко като зум. Спасяване на камерата беше това. Между другото, Боми е също някакъв такъв момент. Отново силен пробив от страна на Цецо. Калин беше свободен. В смисъл като човек, нали? Такъв... Без гаджет, мак. Да. Така и румбата с опит залия отново за добавка. Ето видяхме и Боми току-що. Показа ръчичка. Невероятната асистенция беше, беше пропуснала. О, фак. 12 на 5. Трябваше да ви завържат по едната ръка от зарезът гърба, човек. Много е хендикап, обаче в, в обратната посока. 13 на 5. Деба. Нищо. Това не го видяхме. Владял му с първаната борба под коша. Световно за комедианти от отбор непобедимите и отбор Черешка. Отбор Черешка директно от параолимпиадата. В световното за комедианти. Един от най-слабите отбори на параолимпиадата. Човек, тук ако ги хванат, те с инвалидните колички направо ще ги разцепят. Румбата със стрелба неуспешна. И Калин, дами и господа, на вашите екрани. Отново са с... Той с чардж. Задържаш бутона на това. Нали се сещаш? Задържаш бутона за стрелба. Иван не го е бе. Няма ли някакво финче? Няма ли нещо такова тук? Абсолютна надменност. Дами и господа, както виждате на вашата игра. Слабо, слабо тук. Оспървана борба под коша отново. Борбата под коша е много, много, много луда. Между другото, не знам дали забелязваш. Спора е от основно между Иван и Румбата. О, Филип залъга. Маскам Цецо. Изтръпнах за секунда. Най-якото е как си го представям, че беше в реалност. Знаеш, нямаш представя колко динамично беше всичко, човек. Че има динамика, бе, какво? Пак тази динамика. Румбата тука избяга две игрища. И аз не съм го гледал. Играй го там, ама не съм го гледал. Не знаех, че... Всички са натрени на колената си, човек. Те си подават отбор Черешка просто. Дами и господа, време е за секс. Това е вдигнат левел вече, без тениски. До 15 викаш. До 15. Имат още шанс. Още колко тройки им трябва? Три тройки са в играта. Бам!